реплика. Айде, пара олимпийци. Записва ли това, бе? Аз съм на вид всеки път да излизам, ама един седи тук. Я, Кони, виж. Това записва ли? Капачето трябва да махна. Да, не е лошо, чакай. Айде, пара олимпийци! Отбора на ИФАО към своята нова Голгота. Я вие с това петъл не се бъркали. Резервите. Знаете, някои няма да минат центъра, други няма да минат тъчлинията, така че стойте си тук. Почваме. Лия, може ли? Какво? Лия, може ли? Дай маче. Служебен. Така ли? Това е добре, защото заради жената си ми дава. Добре. Сега ли ще ми звънне телефона, бе? Аз мога да ви оставя. Я дръж. Добре, почетахме. Дръж. Чакай. Дръж. Не мога да снимам. Дай, Нещо ще снима сега. Живе си ти. Къде си остава? Ами не, ние сега сме на матч, после няма да ходим, може би чакаме втория на матч. Моя сигурно там. Да. Айде. Мерси. Много минават са. Жорка, ти си. Жорка, спокойно, стой по-отзад. Иво трябва да е по-отпред. Аре! Бето. Достатъчно! Връщай! Еми, за това нападение, защита трябва да са готови. Иво, ти не си последен, мини по-отпред! Иво, мини по-отпред! Обърни се. Той си. Жорка, ти си остани тук. Аре, Иво, ти си. Иво! Мето, може и така да прикрачиш една Сега стъпка. вече влизай, Мето. Нали е не пряк, бе, мога да се удари в някой, бе. Бето, влизай. Ето го, бе! Браво! Кое е това, момче? 11. Добре. Марго, да го вземем във фирмата. Добре. От софтуера Гемъргъл трябва да положим по-висока заплата си. Сега спокойно. Тук тръгвай си с него. Жоре, гледай си човека. Там е от 3-4 години вече има Айде, срещай! Браво, бе! джуниор. Абе, ще снимаш и май няма да мога да... И аз не виждам смисъл. Сън Джава има. На мен ми свети прекалено много слънцето. Не, мен всеки слънце Или може би свети. трябва да си мина оттам. Ама ние си го искаме. Айде! Ние си го желаваме просто. Май ще е по-добре да мина оттам. Искаш ли да имаме двамата там? Добре. По-добре слънцето. Да. Няма. Дай ще минем за Добре, двата ще. аре. Спря ли го? Не съм. Спря го, ще бъдат на две... Филма...